Мисля, че трябва да поговорим за някои неща преди да пристигнем. Близо ли сме? Еха, много се вълнувам. Сякаш имам хиляди пепероди в стомаха. С татко най-после ще бъдем заедно. Татко и аз ще можем сега всеки миг да си върнем от дните преди. Ще играем, ще се смеем и ще плетем всеки ден за татко и мен. Ще правим пикник с малко спорт. Той дори да свири на бонго си с мен. Ще е горд, ще каже нещо забавно и мило. Знам, ето. Спокойно, Лип, ставай горе. Мама ще каже: О, наистина се е променил. даже тортата ще бъде по-красива и светилникът по-ярко ще блести. Ще ми помогне с правописа. Ще търсим най-добрата мисъл. Ще станем автори прочути и ще бъдем хит. Татко и аз сме разделени сега и боях се, че не мисли за мен там по света. Но скоро ще е тук и ще пее щастлива пак с пълен глас. Ще сме двама, татко и аз. О, какво щеше да кажеш?